все пак. Благодаря за това. Да, има някакви чувства, което е нормално, все пак не малко време съм играл тук. Много сме радостни на тази победа, въпреки че накратка стана малко трудно за нашия двор. Можеше спокойно да матча се завърши по друг начин, но важна победа и се радвам на нея. Изпратиха ти с аплодисменти, нали? Това е... Няма как да ми стане приятно. Значи нещо съм направил за този отбор. Колкото малко и нескромно звучи, стана много приятно. Това е сега игра за друг отбор и трябва да искам да побеждам за други си отбори.